За веле стојам, по веле се неговата не дружина, се неговата дружина, се като неголе јунаци, варвели што са варвели, стигнали в гора лезелена, варвели што са седнали да си починат под едно дърво ле високо, под едно дърво високо, до студен бистър ле кладенец. Стоян си пушка пънеше, пуста се пушка ле откачи, пуста се пушка откачи, удари Стоян ле в сърцето. Благодаря ви.